Анархията работи от Питър Гелдерлюс. Част 7. Съседни общества. Понеже анархизмът се противопоставя на господството и на наложения конформизъм, една анархистка революция не би създала напълно анархистски свят. Анархистските общества ще трябва да открият мирни начини за съжителство със своите съседи, защитавайки се от авторитарните такива и подкрепяйки освобождаването в общества с потисническа вътрешна динамика. Би ли могло едно анархистско общество да се защитава от авторитарен съсед? Някои хора се безпокоят, че една анархистка революция би била безсмислено начинание, защото едно антиавторитарно общество би било бързо завладяно от авторитарен съсед. Разбира се, анархистската революция не е строго национално дело, ограничаващо се до границите на правителството, което премахва. Идеята не е да се създаде един малък център на свобода, където да се скрием или оттеглим, а да се премахнат системите на робство и господство в световен мащаб. Понеже някои райони биха се освободили преди други, остава въпросът дали едно анархистско общество би било в безопасност от някой авторитарен съсед. В действителност отговорът е не. Държавите и капитализма са империалистични по природа и те винаги ще се опитват да завладеят своите съседи и да направят универсално управлението си. Елитната класа на йерархичните общества вече води война със собствените си по-ниши класи и те пренасят тази логика в отношенията си с останалия свят, който се превръща в нищо повече от запас от ресурси, които да използват, за да спечелят повече преимущество в своята нестихваща война. Междувременно, анархистските общества насърчават революцията в авторитарните общества едновременно чрез солидарност с бунтовниците и чрез подривен пример за свобода, показвайки на поданиците на държавата, че не е нужно да живеят в страх и подчинение. Така че, в действителност, нито едно от тези общества няма да е в безопасност от другото, но едно анархистско общество в никакъв случай няма да е беззащитно. Анархистското общество в Южна Украина в края на Първата световна война било голяма заплаха за германската и австрийската империи, за Бялата армия, за мимолетната националистична украинска държава и за Съветския съюз. Доброволческите войски на махновиците вдъхновили масови дезертьорства от редиците на авторитарната червена армия, изтласкали австро-германците и националистите, които се опитали да претендират за земите им и спомогнали за победата над Бялата армия. Това е особено забележително, като се има предвид, че те били въоръжени почти изцяло с оръжие и амуниции, присвоени от врага. Координирайки войски, достигащи десетки хиляди, анархистите често се борели на няколко фронта и преминавали от фронтови към партизански действия с лекота, на която стандартните армии са неспособни. Независимо, че постоянно са били превъзхождани числено, те защитавали земята си в продължение на няколко години. На две решаващи битки в Перегоновка и Перекопския провлак, махновските войски разгромили по-голямата част от Бялата армия, която била снабдявана от западните правителства. Главните тактически похвати на Махно били необикновена подвижност и куп хитрини, предвижвайки се с коне и леки селски каруци, върху които били монтирани картечници, неговите мъже и жени бързо се предвижвали напред и назад през руската степ между Днепър и Язовско море, разраствайки се в малка армия, докато се движили и всявайки ужас в сърцата на своите противници. Междувременно, независими партизански групи приемали командването на Махно и се обединявали зад неговото черно знаме. Селени с готовност осигурявали храна и здрави коне, позволявайки на махновистите да преминават по 60-70 км на ден без затруднения. Те се появявали из невиделица, където най-малко ги очаквали, нападали дворянството и военните гарнизони и изчезвали из невиделица също както се били появили. Когато били притискани, махновистите заравяли оръжията си, връщали се поединично в своите села и се захващали с работа по нивите, очакващи следващия сигнал, за да изровят нов склад за оръжия и да се появят отново на някое неочаквано място. Въстанниците на Махно, по думите на Виктор Серге, показвали една наистина епична способност за организация и военни действия. След като очакваните им съюзници, болшевиките, започнали да налагат бюрократичен контрол над Южна Украина, докато махновистите се борели на фронта, махновистите в продължение на 2 години успешно водили партизанска война срещу огромната червена армия, подпомагани от местни общности. Крайната победа над украинските анархисти показва нуждата от по-голяма международна солидарност.
Ако срещу болшевиките бяха вдигнати и други въстания, тогава можеше да не успеят да концентрират такава голяма част от силата си към победата над анархистите в Украина. Също, ако либертарните социалисти в другите страни бяха разпространили вестите за репресиите на болшевиките, вместо всички да застават зад Ленин, един антиавторитарен бунт в някоя част на света би могъл да преодолее местното правителство и дори няколко съседни правителства, но не и всички правителства по света. Глобалното смазване трябва да бъде посрещнато с глобална съпротива. За щастие, докато капиталът се глобализира, същото се случва и с обществените мрежи. Способността ни да формираме световни движения и да действаме бързо в солидарност с някоя борба от другия край на планетата е по-голяма от всякога. В някои части на предколониална Африка, анархистските общества успявали да съжителстват рамо до рамо с хищнически държави в продължение на векове, понеже теренът и наличната технология спомагали за отбранителна война с лъкове и стрели, демократичното оръжие за водене на война, тъй като всеки може да го притежава. Племето Семинол във Флорида е един вдъхновяващ пример за анархистско общество без национална принадлежност, което се задържа независимо от неимоверните усилия на една изключително могъща, технологично напреднала съседна държава с население, което е хиляди пъти по-голямо. Семинол, чието име буквално означава бегълци, се формирало от няколкото земни нации, най-вече отговорещи Западен Крийг, които бягали от геноцида през югоизточната част на това, което белите хора решили, че е Съединените щати. Семинолите включвали и голям брой избягали африкански роби и дори няколко бели европейци, които избягали от потискащото общество на Съединените щати. Гостоприемството на семинолите показва как корените американци гледали на племе и нация като въпрос на доброволно сдружение и приемане в една общност, вместо ограничителните етнически и наследствени категории, съществуващи в западната цивилизация. Семинолите наричали себе си непобеденият народ, защото никога не са подписали мирен договор с колонизаторите. Те оцелели през няколко войни, водени срещу тях от САЩ, и успели да убият 1500 американски войници и неизвестен брой опълченци. По време на Втората Семинолска война от 1835 до 1842 година, хилядата войни на Семинол и Everglades прилагали партизански тактики с унищожителен ефект, въпреки че били изправени пред 9000 професионални, добре оборудвани войници. Войната струвала на САЩ 20 милиона долара, голяма сума за времето си. До края на войната, американското правителство успяло да принуди по-голямата част от семинолите да избягат в Оклахома, но се отказало да побеждава останалите, които никога не се предали и продължили да живеят свободно от правителствен контрол в продължение на десетилетия. Мапуче са голяма туземна група, живееща на земя, която сега е окупирана от държавите Чили и Аржентина. По традиция те вземали решенията си чрез консенсус и минимална йерархия. Липсата на държавна организация не ги спирала да се защитават. Преди европейското нашествие те се защитавали успешно от йерархичните си съседи инките, които по европейски стандарти били много по-напреднали. По време на испанското завладяване инките паднали бързо, но земите на Мапуче станали известни като испанското гробище. След като Мапуче победили конкистадорите в няколко войни в продължение на 100 години, Испания подписала договора при Килин, приемайки своя провал да победи Мапуче и признавайки ги за суверенна нация. Суверенитета на Мапуче допълнително бил признат в 28 последователни договора. В своите войни срещу испанците групи на Мапуче се обединявали под избрани военни водачи – такуи или носещи брадви. За разлика от войските в една армия, групите поддържали своя автономия и се борели свободно вместо по принуда. Тази липса на йерархия и принуда се оказала военно преимущество на Мапуче. По всички части на Америка йерархичните туземни групи като инките и ацтеките били побеждавани бързо от нашествениците, понеже те често се предавали след загубата на някой техен водач или столица. Те също така били отслабвани от отмъстителни нападения на съседни групи, които инките били завладели преди да пристигнат европейците. Анархистските туземни групи често били тези, които са най-способни да водят партизанска война срещу окупаторите. От 1860 до 1865 Мапуче били завладени и избити от държавите Чили и Аржентина. Геноцид, който отнел живота на стотици хиляди души. Нашествениците стартирали един процес на подтискане на езика на Мапуче и християнизиране на победения народ.
но съпротивата продължава и благодарение на нея известен брой общности на мапуче все още се радват на относителна автономия. Съпротивата им се остава заплаха за сигурността на чилийската държава. Докато пиша това, няколко души мапуче са в затвора според антитерористични закони от времето на Пиночет за атаки срещу горски плантации и медни мини, които унищожават земята. Свирепата туземна съпротива не била единствената значителна пречка пред колониализма. Докато ресурси били пренасени на сила от Америка до Европа, отговорът на това бил пиратството. Един феномен от дългата и славна традиция на бандитизма, и то всявало страх в сърцето на търговци, пренасящи злато и роби. Различни писатели, от Даниел Дафо до Питър Ламборн Уилсън, са представили пиратството като борба срещу християнския свят, капитализма и неговия предшественик, меркантилизма, както и срещу правителството. Пиратските убежища представлявали постоянна заплаха за установения ред, рушители на глобализирания грабеж на колониализма, подбудители на робски бунтове, създатели на подслони, където бегалци от по-ниша класа могат да избягат и да се включат във войната срещу бившите си господари. Пиратската република Сале, близо до днешната столица на Мароко, въвела нови форми на представителна демокрация един век преди Френската революция. На Карибите много от бегалците се присъединили към остатъците от туземни общества и освоили техните егалитарни структури. Тази пиратска социална класа включвала и много протоанархистски социални революционери като левелери, дигари и рантърс, които били прокудени от английски каторжнически колонии в Новия свят. Много пиратски капитани били избирани и моментално отзовавани. Властите често били шокирани от безвластническите тенденции сред тях. Холандският губернатор на Мавриций се срещнал с един пиратски екипаж и коментирал след това. Всеки имаше поравно думата, също като капитана, и всеки носеше собствените си оръжия в своето одяло. Това сериозно заплашвало реда на европейското общество, в което огнестрелните оръжия били ограничени само за по-висшите класи и било в ярък контраст с търговските кораби, където всичко, което можело да бъде използвано като оръжие, било държано под ключ, и с армейския флот, където основната цел на пехотинците, поставени на пост на военните кораби, била да държат моряците на мястото им. Пиратските общества развивали и по-силно равенство между половете. Известен брой пиратски капитани били жени. Много пирати възприемали себе си като Робин Худ и твърде малко се считали за поданици на някоя държава. Много пирати се захващали с печалбарство, продавайки откраднатите си стоки на най-висока цена и дори участвайки в търговията с роби. Но друго едно течение в пиратството представлявало ранна форма на аболиционизъм, помагайки на робски бунтове и включвайки в себе си много бивши роби. Властите в северноамерикански колонии като Вирджиния били загрижени относно връзките между пиратството и робските въстания. Страхът от възможността робите да избягат, да се присъединят към пиратите и да ограбят някогашните си господари, както и от расово смесените въстания, насърчавало разработването на закони в колониите, които да наказват расовото смесване. Това били някои от първите юридически опити да се институционализира сегрегацията и да се разпространи расизма сред бялата ниша класа. Сред Карибите и в други части на света, освободените пиратски територии процъфтявали в продължение на години, но се остават забулени в мистерия. Документиран факт е, че тези пиратски общества представлявали един широко разпространен и дълготраен проблем за имперските сили и че много от тях били широко безвластнически, но друга информация липсва. Това не е очудващо при положение, че те са водили война с написалите историята. Говори се, че най-подробно описаната пиратска утопия, Либертария, е твърде съмнителна. Много части от нейната история са приети за измислица, но според някои източници Либертария като цяло никога не е съществувала, докато според други легендарният и основател капитан Джеймс Мишън бил просто литературна измислица, но самото пиратско селище действително съществувало. Растящите флотилии на Великобритания и Съединените щати накрая сразили пиратството през 19 век, но през предходните 17 и 18 пиратите били част от едно могъщо общество без държава, което водило война срещу империализма и правителството и което дало възможност на хиляди хора да живеят свободно във време, когато потисничеството на западната цивилизация надминавало всички предишни жестокости в световната история. Как ще се справим с обществата, които си остават патриархални или расистки? Анархизмът акцентира върху автономията и местните действия,
но той не е някаква изолационистка или провинциална тенденция. Анархистските движения винаги са се занимавали с глобални въпроси и далечни борби. Правителствата също изявяват загриженост относно проблеми в други части на света, но анархизмът се отличава по отказа си да налага решения. Държавната пропаганда твърди, че ни трябва едно световно правителство, което да освободи народите от деспотичните страни, въпреки че ООН, НАТО, САЩ и други институции продължават да подхранват потисничеството и да се въвличат във войни, за да поддържат йерархичния световен ред. Анархистските подходи са едновременно местни и глобални, основани на автономията и солидарността. Ако съседното общество е патриархално или расистко, или потискащо по някакъв друг начин, една анархистка култура би предложила набор от възможни отговори, които са отвъд апатията и освобождаването чрез сила. Във всички потискани общества могат да се намерят хора, които се борят за свободата си. Много по-реалистично и ефективно е да бъдат подкрепени такива хора, оставайки ги да водят собствените си борби, вместо опитите да се донесе освобождение, така както мисионерите донасят благата вест. Когато Ема Голдман, Александър Беркман, Моли Стаймър и други анархисти били депортирани от САЩ в Русия и видели деспотичната държава, създадена от болшевиките, те започнали да разпространяват информация международно, за да насърчават както протестите срещу болшевиките, така и подкрепа към многото анархисти и други политически затворници. Те работили съвместно с анархистския Черен кръст, политическа организация за подкрепа на политическите затворници, склонове по целия свят, която подкрепяла политическите затворници в Русия и другите държави. Многократно международната подкрепа и солидарност, които те организирали, притискали Ленин да прекрати временно потискането, което извършвало срещу политическите си опоненти и да освобождава политически затворници. Анархисткият Черен кръст, първоначално наричан Анархисткият Червен кръст, бил формиран в Русия по време на неуспешната революция през 1905 година, за да помага на онези, които били преследвани от реакцията на правителството. През 1907 година били отворени международни клонове в Лондон и Ню Йорк. Международната солидарност, която те поставили в действие, помогнала анархистските политически затворници да останат живи и позволила на други да избягат. Резултатът бил такъв, че през 1917 година революционното движение в Русия било по-силно, радвало се на повече международни връзки и било по-добре подготвено да свали царското правителство. Революционната асоциация на жените в Афганистан, РАВА, основана в Кабул през 1977 година, се е борила за освобождение на жените от насилието на ислямски фундаменталисти, както и от окупацията от режими като този на Съветския съюз, който бил отговорен за убийството на основателката на РАВА в Пакистан през 1987. След като се борили срещу съветската окупация и талибаните, те се противопоставили на Северния алианс, който дошъл на власт с подкрепата на САЩ. След серия от безнадежни ситуации, те останали непоколебими в убеждението си, че освобождението може да дойде само отвътре. Дори под потисничеството на талибаните, те се противопоставиха на американското нахлуване през 2001 година, изтъквайки, че ако хората от Запада наистина са искали да помогнат за освобождаването на Афганистан, е трябвало да подкрепят афганистански групи, които са се борили за освобождение. Предсказанията им се оказаха верни, понеже под американската окупация афганистанските жени са изправени пред почти същия гнет, както под талибаните. Според сайта на РАВА, РАВА вярва, че свободата и демокрацията не могат да бъдат дарени. Дълг на народа на една страна е да се бори и да достигне тези ценности. Как да предотвратим постоянната война и вражда? В историята на държавните общества предотвратяването на междудържавните конфликти става само със създаването на власт на все по-високи нива, което в крайна сметка води до световно правителство. Несъмнено, това усилие би било неуспешно. Все пак войната е здравето на държавата, но успехът в този модел дори е нежелателен. Едно световно правителство се стреми към глобална окупация, а не към глобален мир. Да вземем за пример Палестина, защото точно тук се разработват технологиите и методите за контрол, които по-късно биват усвоени от американската армия и от правителствата по целия свят. Окупацията се разпалва до видима война веднъж на няколко години, но окупаторите постоянно водят една невидима война, за да запазят и разширят своя контрол, използвайки медиите, училищата, престъпната съдебна система, системи за трафик, реклами, дребни политики, наблюдение и тайни операции.
Едва когато палестинците отвърнат на удара и започнат сблъсъци, които не могат да бъдат пренебрегнати, Обединените нации и хуманитарните организации влизат в действие. Не да поправят минали или продължаващи грешки, а да върнат илюзията за мир и да подсигурят тези грешки никога да не бъдат подлагани под въпрос. Въпреки че е с по-слаба интензивност, същата невидима война е водена срещу туземни съседни общества, нации, имигранти, етнически малцинства, бедни хора, работници, срещу всеки, който е бил колонизиран или експлоатиран. В бездържавните общества от малък мащаб войната е била често срещана, но не е била всеобхватна и в много от проявите си не е била особено кървава. Някои бездържавни общества никога не са водили войни. Мирът е въпрос на избор и те го избират, като залагат на задружното предоговаряне при конфликти и също така на възпитанието. Други бездържавни общества, които са участвали във военни конфликти, често са практикували безвредни ритуализирани разновидности. В някои случаи не е ясна границата между спортното събитие и войната. Както е описано в някои антропологични описания, отбори или военни отряди от две различни общности се срещали на едно предварително уговорено място, за да се бият. Целта не била да се унищожи другата страна или даже задължително да се убие някой. Човек от една от двете страни хвърлял копие или изстрелвал стрела и всички наблюдавали, за да видят дали ще оцели някого преди да бъде хвърлено следващото копие. Те често се прибирали след като някой бива уранен или дори по-рано. Във войната, практикувана от Лакота и други индианци от равнините в Северна Америка, било много по-ценно да докоснеш врага си с пръчка, ку, отколкото да го убиеш. Други форми на война просто представлявали набези, вандалства или кражби от съседни общности и често включвали опити за бягство преди да е започнала някоя битка. Ако тези видове хаотични борби представлявали войната на едно анархистко общество, тогава колко повече за предпочитане би било това пред студените механични кланета на държавата. Но общества, които не желаят да водят война със съседите си, могат да се устроят така, че да я избегнат. Липсата на граници е важна първа стъпка. Често можем да достигнем до истината, като обърнем с главата надолу обясненията на държавата. Това, че границите ни държат в безопасност, може лесно да бъде разобличено. Границите ни заплашват. Ако на лице е един социален конфликт, тогава е много по-вероятно да възникне насилие, ако има такова нещо като ние и те. Ясните обществени разделения и граници спъват помиряването и взаимното разбирателство и насърчават към съревнование и поляризация. Анархистът антрополог Харолд Баркли описва общества, в които всеки индивид е свързан с останалите чрез множество припокриващи се мрежи, създадени от роднинство, брак, кланови връзки и т.н. Разполагаме с примери за анархистски общества сред различните народи, наброяващи стотици хиляди хора и сравнително гъсто населени, като често има над 100 души на квадратен километър. Подобни социални устройства могат да бъдат постигнати чрез една фрагментирана родословна система, която, както вече видяхме, има съответствие с анархистската представа за федерализма. Или, както сред Тонга и някои животновъди от Източна Африка, големи множества хора могат да бъдат интегрирани чрез едно по-сложно разпределение. То сдружава отделния човек с няколко взаимосвързани и пресичащи се групи, така че да разшири неговите или нейните социални връзки върху широка площ. С други думи, отделните хора и групи съставят едно множество от взаимосвързани възли, което поражда интеграция на голяма социална същност, без да има някакво централизирано координиране. В допълнение към това умение за самобалансиране в кооперативните общества, някои бездържавни народи са разработили други механизми за предотвратяване на вражди. Аборигените Мърду от Западна Австралия живели традиционно в малки групи, но периодично се събирали, за да провеждат масови събрания, на които се разрешавали споровете между отделни хора или между различни групи пред очите на цялото общество. По този начин можело да бъде избегнато продължителното враждуване и всеки бил на разположение, за да помогне за разрешаването на конфликта. Племената Конкомба и Нуер в Африка разбирали двупосочните роднински връзки и припокриващите се икономически взаимоотношения. Доколкото всеки бил сроден с всички останали, тогава нямало ясна ос на конфликт, която би могла да поддържа някаква форма на вражда. Едно общо прието табу върху враждата също насърчавало хората мирно да разрешават споровете. Антропологът Еванс Причард описал обществото на Нуер като подредена анархия. Днес анархистското движение продължава да се бори срещу държавните граници, които разделят този капиталистически свят.
антиавторитарната мрежа без граници от формирането си в Западна Европа през 1999 година е започнала да работи в цяла Европа, в Турция, в Северна Америка и Австралия. Усилията, полагани от без граници, включват подкрепа за незаконните имигранти, образоване относно расизма, насърчаван от правителствените имиграционни политики, протести срещу правителствени лица, акции срещу въздушни компании, за да се спрат депортирането и лагери на без граници, обхващащи гранични зони между различни държави. Участващите са отваряли със сила границите между Испания и Мароко, нахлували са в детски център за задържане на имигранти в Холандия, за да окажат помощ и да създадат комуникации, частично са унищожили център за имигранти и са саботирали компаниите, отговорни за депортирания в Италия, затворили са център за имигранти в Гърция и са освободили десетки имигранти от такъв център в Австралия. Лагерите на без граници събират заедно хора от много страни, за да разработват стратегии и да извършват акции. Те често биват извършвани по периферията на разширяващите се зони от първия свят, например в Украина, между Гърция и България или между САЩ и Мексико. Общи лозунги по протестите на без граници включват без граници, без нации, без депортации. Свобода на придвижване, свобода за установяване, право на пристигане, право на тръгване, право на оставане. Анархистските общества насърчават свободното създаване на препокриващи се мрежи между съседи, общности и общества. Тези мрежи може да включват материална размяна, културен обмен, приятелства, семейни взаимоотношения и солидарност. Няма ясно очертание къде свършва едно общество и започва друго, или кои ще бъдат страните в един конфликт. Когато възникне вражда, враждуващите страни най-вероятно ще имат много общи социални връзки и много трети страни ще попаднат между тях. В една култура, която набляга на съревнование и завоюване, те пак биха могли да заемат дадена страна и по този начин да спънат възможността за помирение. Но, ако културните им ценности са сътрудничество, консенсус и социална свързаност и техните икономически взаимоотношения подсилват тези ценности, тогава е по-вероятно те да съдействат за посредничество и мир между враждуващите страни. Те може да го направят от едно лично желание за мир, от загриженост за благополучието на хората замесени в борбата или от егоизъм, понеже също зависят от здравето на въпросните социални мрежи. Подобно общество, егоизмът, интересите на общността и идеалите имат повече пресечни точки, отколкото в нашето общество. В по-големи региони или сред по-различаващи се общности, при които общия културен етос и спонтанното разрешаване на конфликти може да не са достатъчни, за да се предпазят от сериозни конфликти, тогава многобройните общества могат да създадат преднамерени федерации или мирни договори. Пример за антиавторитарен мирен пакт с по-голяма продължителност от повечето договори между държави е конфедерацията, създадена сред Ходеношоните, често наричана Лига на Ирокезите. Ходеношоните са сдружение на 5 нации, които говорят на сходни езици в североизточната част на територията, която днес е присвоена от Съединените щати и южните части на смятаните за канадски провинции Онтарио и Квебек. Конфедерацията е била формирана около 31 август 1142 година. Географски тя покривала невероятно голяма област, като се има предвид, че единствените начини за придвижване били чрез кану или пеш. Ходеношоните били уседнали земеделци, които живеели с най-висока гъстота на населението от всички обитатели на Североизток до началото на 19 век, около 200 души на 4 декара. Обществени обработваеми земи обграждали заградените със стени градове. Петте участващи нации – Сенека, Каюга, Онондага, Онейда и Мохак – имали дълга история на вътрешни борби, включително и войни, подклаждани от съревнования за ресурси. Конфедерацията постигнала големи успехи в прекратяването на това. По описанията на всички, петте нации и по-късно шестата – Тускарора, които избягали от английското заселване на териториите на Каролина, живеели в мир за повече от 500 години, въпреки геноцида на европейската експанзия и размяната на оръжие и алкохол за животински кожи, която била накарала много други нации да се разцепят или да започнат война със съседите си. Конфедерацията най-накрая се пропукала, само временно, по време на Американската революция, поради различаващите се стратегии по въпроса коя страна да бъде подкрепена, за да бъдат смекчени ефектите от колонизацията. Комуналният икономически живот на петте нации заемал важна роля в способността им да живеят в мир.
Една метафора, която често използвали за федерацията, била, че тя събирала всички да живеят заедно в една дълга къща и да ядат от една и съща купа. Всички групи в федерацията изпращали делегати, които да се срещат и да осигуряват обща структура за комуникация, разрешаване на конфликти и обсъждане на взаимоотношенията със съседните общества. Решенията били вземани чрез консенсус, който подлежал на одобрение от цялото общество. Анархосиндикалното движение, водещо началото си в Европа, има солидна история в създаването на международни федерации за споделяне на информация и координиране на борбите срещу капитализма. Тези федерации могат да бъдат директен пример за глобални структури, които спомагат за мирен живот и предотвратяват войни. Международната работническа асоциация включва анархосиндикални профсъюзи в близо 15 страни на 4 континента и периодично провежда международни конгреси, които всеки път са в различна страна. Международната работническа асоциация е формирана през 1922 година и първоначално е включвала милиони хора. Въпреки че почти всички нейни съставни профсъюзи са били принудени да минат в нелегалност по време на Втората световна война, от тогава тя се е възстановила и продължава да провежда срещи. Мрежи, а не граници. С развитието на националните държави в Европа, в продължение на стотици години, правителствата са работили усърдно, за да създадат усещане за общност на основата на общ език, обща култура и обща история, като всички те били свързани с общо правителство. Тази изкуствена общност служи за да подхранва нужната самоидентификация и заедно с нея верността към централните органи. Да прикрива конфликта на интереси между нишите класи и елита, като ги слага в един и същ отбор. Да маскира благосъстоянието или величието на властващите като общо благосъстояние. Тя също така улеснява възможността бедните в една страна да убиват бедни в друга, създавайки психологическо разстояние между тях. При по-внимателно разглеждане тази представа, че националните държави са основани на обща култура и история, се оказва измама. Например, Испания е създадена с прогонването на маврите и евреите, но дори да забравим това, без гравитационното притегляне, пораждано от държавата, Испания не би съществувала. Няма единен испански език, а поне пет – каталунски, еоскера, галего, кастилски и арабския диалект, развити в Марокко и Андалусия. Ако някой от тези езици стане обект на внимателно разглеждане, се появяват още пукнатини. Валенсианците биха казали, и то не без причина, че техният език не е същия като каталунския. Но ако поставим седалището на правителството в Барселона, ще получим същото потискане на Валенсия, което испанското правителство е използвало и срещу Каталуния. Без наложеното хомогенизиране на националните държави би съществувало още по-голямо разнообразие, защото езиците и културите се развиват и се съчетават едни с други. Държавните граници спъват това културно разпространение и по този начин спомагат за конфликти, формализирайки приликите и разликите. Границите не пазят хората, те са средство, чрез което правителствата пазят своята собственост, а тя включва и нас самите. Когато границите се изменят след някоя война, значи едната държава е напреднала, завземайки нова територия, нови ресурси и нови поданици. Ние сме плячка, потенциално пушечно месо, данъкоплатци и работници, а границите са стените на нашия затвор. Дори и без наличието на граници е възможно да има ясни разлики в начина на организация на обществата. Например, някой може да се опита да завладее свой съсед или да подкрепи потискането на жените. Но децентрализираните общества без явни географски граници също могат да се защитават от агресия. Една общност с ясно усещане за своята автономия не е нужно да види как нашественик прекосява въображаема линия, за да забележи агресията. Хората, борещи се за свободата си и за собствените си домове, се борят свирепо и са способни да се организират спонтанно. Ако нямаше правителства, които да спонсорират военни комплекси, тогава онези, които водят защитни операции, щяха да се радват на предимството, така че не би се струвало да се преминава в офанзива. Когато европейските държави завладели останалата част от света, те се радвали на определени решаващи предимства, включително на невиждана гъстота на населението и технологии, които жертвите им никога не са виждали преди. Тези предимства са съществували в конкретен исторически момент, който вече е отминал.
комуникацията вече е глобална. Гъстотата на населението и издръжливостта към болести са по-равномерно разпределени и оръжията, нужни за воденето на ефективни защитни военни действия срещу най-напредналите технологично армии, пушки и експлозиви, са достъпни и могат да бъдат произвеждани в повечето части на света. В едно бъдеще без правителства, агресивните общества биха били лишени от преимущества. Днес анархистите събарят границите, създавайки световни мрежи, подронвайки национализма и борейки се в солидарност с мигрантите, които рушат хомогенността на националните държави. Хората по граничните линии могат да помогнат в разрушаването им, спомагайки за нелегални прекосявания на границата или подкрепяйки онези, които прекосяват нелегално, научавайки езика, на който се говори от другата страна и изграждайки общности, които се простират по границата. Хората от вътрешността могат да съдействат, изоставайки централизираната хомогенна култура и развивайки местна култура, приемайки преселници в своите общности, разпространявайки ново съзнание и действайки в солидарност с борбите по други части на света.